changes. И здравейте хора, аз съм Еди и днес ще посекам малко Mineblox. Този клип го правя за 655 път. Надявам се, че този път ще стане най-накрая. Имам един развит world, това е малко като Minecraft, но ще спомня, че айтеми е 2D. Искам долу в коментарите да ми напишете каква той ще се направя наземна или подземна. Сега ще ви покажа world-а. Така. Това е world-ът ми. Насам е мината. Долу не съм купал кой знае колко много. Но пък съм цепил повече дърва и съм събрал малко бамбук. Убих един заек, имам лимони, имам портокали. Имам и една ябълка. И аз искам да науча как да си направя. Какво? Не бе. How to train your role of controls, така. Видеовики, Minecraft Wiki, официал Wiki. Така. Да видим как да си крафтна. Да. Окей, като разбера как да го крафтна, ще продължа видеото. Да. Така и не намерих информация за това копия как да го направим. Значи по-нататък ще научим. Така. Аз мисля да си направя един меч и една братва. Така. Добре. Така. Да намерим малковце. Ей. Не дарай.
Но естествено, че тук около мен няма овце. Вие какво мислите, че ще има ли? Друг път. Аз с моя късмет ходя навсякъде. С моя огромен късмет просто съм неразделен. Дигнал съм първи левел. Обаче сега става ден. И ще имам повече мобове. От добрите. Куце. Айде де! Да, ще исках да го скопая в началото. Го направих това World. Добре, да пробваме сега кирката. Може би да стане. Поне се скопава. Добре, сега да видим какво беше това, което го изкопах. Корал? Аз какво мога да правя с този корал, бе? Коралов риф. Какво може да прави с корал, бе? Speeding Gonzalez je poznat.
Омага. Вау! Толкова много клей. Сериозно. Как ми скара къва, войно. Я умира, бе. Развали ми настроението тук е дъжд. Аз обаче имам команди, ама... Не, няма да читам. Обаче искаме толкова тук. Дора се тук деца. Айде по-бързо, бе! Бе, човек. Бе, хора. Как е мечте? Айде, бе, с коса купаеш ти, бе. Хубаво, малко ще поудавим. Защото само помия. Дай, по-бързо купай това блокче, бе. Добре, аз обаче мисля, че видеото стана достатъчно дълго. Опа. За да го спирам. Само да видя този корал, какво мога да правя. Нидър брик откъде. Окото ми ги е дропнало, бе. Аз ще проверя дали може да си крафтна нещо. Изобщо дали може да бъде крафтнато с 100 корал. 100 корал! Не. Добре. Мисля да си направя малко кол. Като във всяка печка сложа по 16... Така 25 да има така. И тук също 16 дърво. Стана 25. Айде.
Добре. И остава са 32 дърво. Добре, мисля, че е всичко това ви, само да видя колко... 15 минути. Ще достатъчно за клипче за първи епизод. Защото ми омръзна да го записвам това видео отново. Защото в този World няма за сега какво да правя, освен да копая. А на вас няма да ви е интересно да ме гледате как копая през цялото време, да ме гледате как копая. Така че, това беше всичко от първи епизод на Mineblock YouTube Survival. Може да напишете долу в коментарите каква къща ще направя наземна, която да е тук на земята, или подземна. Да, мисля, че разбрахте. Ще видим следващия епизод. Ако ви харесва видеото, лайкните го. Ако искате да гледате още от тази поредица, може да се събнете за мен. И така, не забравяйте да коментирате това.